Господи, нали не съществуваш? Нищо ти не си създал. Над земята не царуваш, а и аз не съм откал. Всичко тук е станало полека. Милиони векове и накрая човека. Той сега света кове. Той сега измисля всичко. Той е взел и той е дал. Ще ти кажа днес едничко. Май аз теб съм те създал. И такъв съм те направил по подобие на мен. Ти за хората забравил, непреклонен, несломен. Да затриеш всички тука с потоп накрая и пак нямаше поука. Аз едно си зная, за потоп си давам зора, белки, аз успея да изтрия всички хора, само аз да оцелея. И тогава с тебе двама тъй несподелени ще ни има, ще ни няма никога обединени.